става, хора? Аз съм Миляна. Днес ще видим кой де факто е победител в Fashion Day. Естествено в сериалчето драма. Значи, победителката в Fashion Day 2023 година Никол! Какво? Майк, леле. Та полудия. Веднага с мен! За първи път от 4 години имаме различна победителка. Много се радвам, че това е Никол. Аплодисменти и поздравления още веднъж за нея. Честито, Никол. Надявам се това да е един нов старт за теб. Благодаря много. Много ти отива. Ела тук, какво си направила? Какво направи? Не поставяме Да, сега. пред цялото училище, включително и пред тая селянка. Заклевам се, че смених имената. Явно не си. Заклевам се, че смених имената. Добре, Габи, ние бяхме в директорския кабинет с нея, видяхме я на живо как го прави. Очевидно не го е направила. Искам веднага да се намери отговорника за това нещо. Добре. Явно момчето преди това се усетил какво ще правят. Пак ги обърнал. И как е моята кралица на Fashion Day? Човек, уникално, толкова много ти благодаря, че ме накара да съм запиша. Стар рок нямаш как да не спечелиш. Обаче видя ли реакцията на Габриела? Тя изпадна в нервна криза, човек! Знам, че вие сменихте гласовете, за да спечели Никол. За какво говорите, бе? Да бе, признайте си, какво се правите? Да, точно така. Аз смених гласовете, за да не може Никол да е следващата победителка. Моля! Сменила си гласовете? Да. Да, как може да е толкова просто да се изпусне? Да, следващата победителка ще е Габи, а не Никол. Не ще ви разочароваме, защото ние сме толкова прости като вас и ние не сме сменяли гласовете. Лъжете, вие сте ги сменили. Кой ще ги смени, за да спечели тая? А може ли съм ги сменил аз, след като видях какво правите преди Да ви познах. дирекцията? Ти пък откъде се взе? Не е ли жалко да не се огледаш, докато вършиш такива неща? Бях притеснена и не знаех какво да правя. И какво, ти ли ги смени? Не, просто ги върна както си бяха. Значи Никол си е спечелила честно. Да, много честно. Сега трябва да се чуда как да натопа Лия пред Габриела. Това е ваш проблем, нас не ни засяга. Аре, Лио. Извинявай. О, ваше височество, Малко закъснял за работа. червен килим да бях опънала. И съжалявам, ако останаха странни неща, нямаше как. Не ти е за първи път. На работа? Айде, какво Добре, чакаш? чакам само да те питам, докато не съм забравил. Да, Вечера кажи. може ли с една съученичка да дойдем Не. да работим по проект? Защото няма къде. Що? Ти дом нямаш ли си? Къща, хол, спалня? Добре, имам си, знаеш. Между другото, много по-добре се пише проект по някакви малки ресторанчета, кафета. Че там нещата са сложни с нашите, не се разбираме, имаме проблеми, трудно се говори с Да. тях. Оле, аз бях мислил, че тя му е майка. Няма да ги занимавам с тази работа. Много трябва да ми се помолиш. Моля те, Сиси. Моля те, Сиси, моля. Моля. Добре, айде от мен да мине утре Умекно, браво. ключовете преди това. Сребърна, диамантена, много си ми задължен. Ей! Оле, Никол, какви са тия дрехи, какви са тия корони, ти да не си била на бал? Не. Надявам се, защото годината те първа започва, не приключва. Ами като цяло имаше Fashion Day в училището и всеки един от нас трябваше да бъде облечен най-добре и явно аз бях с най-хубави дрехи. Победих. А откъде пари за всичките тия дрехи? Взех от Сара пари назаем. Как може такова нещо? Аз така ли съм те учила? Как може от чужди хора да искаш пари назаем? Виж какво, време... Ако тя предложи, няма нищо лошо. Веднага да си намериш работа. Аз ще ти кажа, леля ти Руми има зоомагазин и си търси момиче да се грижи за животните и да им почиства фекалиите. Така че...
Ужас! Няма Ох. да събирам макетата на животните. Ами като няма да им събираш лайната, имаш време до началото на другата седмица да си намериш нова работа. В противен случай звъня на леля ти Руми. Благодаря ти, мамо. Уби ми емоцията, както правиш абсолютно всеки един път. Трябва ти на теб една корона най-добра майка на годината. Това с Валентин е толкова странно. На Не мен мислиш ли? казваш? Човек, ние дори не се познаваме буквално. Не знам защо ми помогна. Да, точно. Защото Байдала не вижда нередност, която иска да го прави. Човек, не знам какво да правим. Питаш ме мене. Аз трябва да правя проект с Габриела. Не бе, не говорех за това. Говорех за това, че все още не съм си намерила работа. Не намери ли нещо? Не. Дошли в заведението, забрах как се казваш. Реално намерих работа, която да ме устройва, обаче Не искам. работното време не става. Какво сега? Ще трябва да събираш кучешки лайна по цял ден. Отвратителна си! Но си гадна. Чакай малко. Ти не трябваше ли да правиш сега проектче с Викторчо? Човек! Да, за заведението във Виктор. Абсолютно забравих! Мале, трябва да тръгвам, добре. Ника, отивай! Любовникът те чака! Майната ти! Ох, та Ника. Ай, и тя започна да й казва Ника. Само едно не разбирам, защо го е направил? Бях абсолютно убедена, че бяха селенките, човек. Да, аз също. Не мога да разбера защо всички ме предизвикват и искат да бъда толкова гадна. Абсолютно. Нямам думи. Днес и без това е най-гадният ми ден в живота. Плюс това трябва да се видя с смешната Сара ли Мара ли каква беше, за да правя някакъв тъп проект и трябва да видя къде. Верно, че имаше някакъв проект с тази Сара. Много ли ти е смешно? Да, много. Ало, детската градина, стига се къпахте. Ще ходиме ли на домашното на Джака после? Много ясно и без това ще ме по-малко. Аз се чуда... Така, ня. Защо ще... с тях? Хора и ще мога Защо ще се движи с тях? му завърта главата. Ай, какво се тупаш пък ти? Човек, знаем, че е най-големия фъкбой в цялото училище. Помниш ли историите за него началото на годината? Изобщо не се занимава с него, той е пълен използвач. Ти пък какво ми казваш, аз какво прави? Без това, той е най-готиното момче в цялото даскал. Аз съм най-яката матка в абсолютно цялото училище, може би в целия квартал. Явно е, така, щом не спечели Fashion Day. И ако се хванем и ако станем гаджета, абсолютно цялото училище ще пише за нас. Габи, то е ясно, че всички ще говорят, ама не му се дай толкова лесно. Точно от вас ли? Вие ли ще ми давате съвети аз как да манипулирам момчетата? О, боже. Накрая, само за... Извинявай, човек, абсолютно изключих се днес. Не се притеснявай, Ника, аз вече ще ти свикнах. Лаптопа носиш ли? Не е забравила лаптоп. Събрах го цялата суматоха вкъщи. Добре, че аз нося. Ела седни до мен. Не е лесно да си кралица на Fashion Day, а? Короната тежи. Не заради това. А какво има? Не искам да те затормозявам с някакви мои неща. Добре, тогава няма да започнем презентацията, докато не кажеш. Какво става? Той между другото наистина се пада по мен. Като цяло с нашите иска да си намеря работа, защото не смогвали с разходите покрай мен. Обаче не мога да намеря абсолютно нищо подходящо за мен. Но това е супер. В смисъл, че можеш да работиш тук. Работата е лесна, мисля, че ще се справиш, общо взето говориш с клиенти, клиентки, чистиш тоалетни, чистиш чини, говориш с шефката, успокояваш я. Говориш с шефката, успокояваш я. Не става. При това ти май доста си говориш с клиентки. Сега, така си заговорихме с теб. Или по-скоро с една. Сигурен ли си, че тук ще има места за мен? Това ти казвам. Има. Сигурен ли си, че тук има места за мен? Той работи се пак там. Добре, Демек ще можеш да ме уредиш? Ще мога да те уредя, не само ще направя царицата на кафенето, човек. Айде, трябва да работиш тук. И няма да оставаш тук незаконно, защото в момента ще шефката да ме изяде заради теб. Да, пак аз съм ти виновна. Ами ти си виновна, кой е виновен? Знаеш как ми се скара по-рано тая? Силвия се казва, между другото. Така ли? Бъди готова за нея, тя е малко шантел. Добре. Малко. Много странна птица.
Отивам само да пишкам. Добре. Такова леко по този начин. Хай! Човек, чули, че още 3 момичета са изчезнали. Право не знам какво става. А ти, ако си малко умна, няма да излизаш сама. О, сестра ми, бягай! За първи път в трети епизод разбираме, че има случаи с изчезнали момичета. О, бягай, сестра ми! Само аз ти преча. Всичко чух! Ужас! Казахте, че се случват ужасни неща. Страх ме. Ния, някой си прави шеги, спокойно. Абе, какви шеги? Да не биде съвпадение с това, което аз видя. В миналия епизод, нали... Объркваме имената. Да. Тая май беше Ния. Онака пък как се казваш? Добре, обърках им имената. Не съм добре с имената. Така че ми я поставя. Ния, ти си въобразяваш. Значи, де-факто, в миналия епизод Ния е видяла... Добре. Говориха за нас! Това е Валентин, помоли го да дойде за поговорим за днешната случка. Ти как влезе? Беше отворено, все пак реших да почукам, за да не бъда невъзпитан. Какво става, нищо така сте? Оплашени. Защо? Защото има убиец. Защото си мисли, че има сериен убиец. Това са глупости. Сега се окаже, че е той. Просто медиите, предполагам, търсят поредната клика, от която да изкарат пари. Точно това и казах. Дано да Представяш си толкова отвлича да е този. сте прави. Между другото, благодаря ти за днес и за това, че помогна на Никол без дори да я познаваш. Беше много мило от твоя страна. Би го направил за всеки. Смятам, че е нечестно, а и Никол изглежда много сладка. Не мисля, че го заслужава. Абсолютно. Смятате ли, че Габи всяка година го е правила това и е печелила нечестно? 100%. Супер тъпо. Къде са ми обноските? Аз така и не ти отворих вратата. Искаш ли нещо за ядене, за пиене? Аз така и така не ти отворих врата. В кухнята? Okay. Да. Той сам си отвори. Да. Отивам. Мале, човек, това изглежда много яко. Нали, казах ти, че съм мастер на ефектите в PowerPoint. Супер е. Мале, дано утре да изберат нашия проект. Леле, колко е късно, трябва да тръгвам. Чакай, къде сама? Ще те изпратя? Нека да не знам къде живееш. Не се притеснявай, ще свикна на такси до 15 минутки тук. Добре, тогава ще чакам с тази таксито. Само първо трябва да подредя тук малко. Да, ще ти помогна. Така ли? Благодаря ти, Ника. Утре по някое време да се видим вече наистина поговорим за музика. Да, мисля, че ще мога. Добре, айде да оправя бързо. Че нашите, ако ме хванат, ще стане много зле. Ще се прибирам пак късно. Мамо? Плакала ли си? Защо? Баща ти отново се напи. Отново? И отново ми посегна. Как е моето прекрасно семейство? Ти знаеш ли какво е семейство, бе? Пак си пиян през деня, бе. Погледни се, бе. Как ще посягаш на майка ми? Буклук такъв! Ти ли ще ми кажеш как да пия и как да не пия, бе? Мисля, че съм доста по-голям от тебе, за да взимам решение какво да правя и какво да не правя. Взимаш решения, пияница. Никакви решения не можеш да взимаш. Кажи още една дума и ще ти разбия главата! Скарай се! Копаленце мръсно. Трябва да направим нещо. Това не е нормално поведение, това не е нормално семейство. Това се случва за пореден път. Трябва да повикаме полиция, да направим някакви необходими мерки и трябва да има някаква процедура, защото това... Това така, правил си просто това. Не може повече така да продължава. Даже сме закъснели. Той човек е психопат. Много сте закъснели. Какво ли е намислил сега?
Този гланц е уникален и направо като се сетя, че трябва да си местя багажа в други ден и да събирам всичко, а имам толкова много дрехи, направо ми се разваля цялото настроение. Крайно време беше. Между другото, Габи, ако ти трябва нещо помощ с Чакай, за какво ще ги събира? багажите, казвай. Не, няма проблем, ще се оправя сама споко. Между другото, на домашното на Джака по-късно Дадона няма много хора да може да атакува лице. Ти какво си мислиш, че аз имам конкуренция, дори да има много момичета ли? Аре, моля ти се. Никаква, Габи, ти си много добрата. Да, знам. Стига ми го повтаря. Кажете ми кое да избера, тази рокля от Мола или това комплектче от VS Fashion? Не знам хора, обаче една презентация ме чака и е до понеделник. Не знам какво да правя. Оле, ужас! Като каза презентация, утре трябва да ходя в библиотеката с смешната Сара. Да, поне имаш ключове оттам, поне не трябва да я каниш от вас. Просто нямам думи. Много ли ти е забавно, а? Да, смешно е, Габи, не се филмирай, вземи полата от VS. Айде преди това да поръчаме нещо за ядене, моля ми. Да, моля те. Офари, сега ще поръчам. Сега какво реклама на Takeaway? Добре, тук нямаш реклама. Един път аз да закъснея. Да, реших да подърна, отколкото да закъснеям. Добре, знаех си, че ще ми излезе през носа, извинявай, имах проблеми вкъщи. Какви проблеми? Не ми се говори за това. Сподели ми де. Буквално аз ти казах какво се случва при мен в личен план, а ти не можеш да ми споделиш. Моля те, на никой няма да кажа. Ника, не става въпрос за това, просто аз ти вярвам, просто е сложно. Не ми се говори. Хайде да сподели ми. Баща ми е алкохолик. И напоследък се случват доста грозни прояви. Днес, например, посегна на майка ми. Моля? Трябва да се вземат някакви незабавни мерки. Взехме каквото можахме като мерки, говорихме с полицията. Майка ми в момента е на гости при приятелка и няма да се връща скоро. Просто зависи времето, какво ще покаже. Дай да почваме с текстовете. Какво си писал? Ти добре ли си? Да, добре съм. Давай да погледнем. Дай. Стой! Пише за любов вътре в тях. Не знам дали много ще ти харесат като цяло. За любов? Тъмън, ще пишат любовни песни. Да. Ще ти изпитвала ли си любовта? Не си ли малко директен? Това започва добре. Не, човек. Какво се смееш? С кой си пишеш? С едно момче, онлайн се запознах с него. Айде. Много е сладък. Много е сладък. Какво? Изобщо виждала ли си го наживо? Не, но скоро ще се видим. Скоро ще се видим, не давам. Не, аз отдавна не съм имала гадже. Знаеш колко много ми липсва някой, с който да мога да си споделям някакви неща. Например, най-добрата ти приятелка. Да, но с нея не мога да се целувам. Дали не можеш? Да, обаче не можем да сме по-интимни. Може. И това може. И може. Ние стига си се легавила. Добре, обаче трябва наистина да си сериозна с тия онлайн хора, дето не ги познаваме. Моля те, може да бъде опасно. Добре, мамо. Какво става, момичета? Охо, Джак. Как сме? Добре сме. То наистина няма много хора тук. Да, аз ви казах, че ще сме тесен кръг от хора, тъй като наши скоро се прибират и не мисля, че си след много хора. Интересно. Хайде да си вземем нещо да пиеме. Няма да има много хора. И какво? На шише ли ще играем? Айде, Бърча. Сонче. Истина ли предизвикателство, Сонче? Много ясно, че предизвикателство. Предизвикам те тогава да кажеш какво прави миналата година на летния лагер с Йоан заключена 2 часа в стаята, ако ли не трябва да изпиеш 2 шота. Габриел, що си толкова гадна, бе? Не съм гадна, просто съм директна. Това вече се разбра. Много ясно, че ще пия и аз бих се признала.
това пак е признание. Истина или предизвикателство? Предизвикателство много ясно, аз да не съм страхливка. Тогава те предизвикам да целуниш някой в стаята. Ама няма никакъв проблем. Какво правиш, Габриела? Айде на здраве, мила! Това ти нещо се случи с аз. Хайде, гръмна аз. Надявам се да ви е харесал, ако е така, натиснете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и ще се видим в следващото видео.